Представете си човек, който влиза в стаята и сякаш светлината го следва. Всички погледи несъзнателно се насочват към него. Той излъчва увереност, говори с авторитет и често насочва разговора към собствените си постижения и преживявания. Това може да е първата ви среща с някой, който носи маската на нарцисизма. Под тази често очарователна фасада обаче се крие дълбока нужда от потвърждение и възхищение. За нарцисиста светът е сцена, а той е главният актьор, който жадува за аплодисменти. Той може да разказва увлекателни истории за успехите си, да подчертава своите специални връзки или да се хвали с притежанията си. В тези моменти сякаш се къпе в светлината на чуждото внимание, което подхранва крехкото му самочувствие. Но забележете как реагира, когато разговорът се насочи към другиго. Ентусиазмът му може да спадне, погледът му да се замисли, а той да търси начин бързо да върне фокуса върху себе си. Критиката, дори конструктивна, може да бъде приета като лична атака, пораждайки защитна реакция, гняв или дори опит за омаловажаване на критика. В отношенията си нарцисистът често търси партньор, който да го обожава и да задоволява неговите нужди. В началото може да бъде изключително чаровен и обсипващ с внимание, но с времето тази идеална картина може да се промени. Емпатията му често е ограничена, той трудно се поставя на мястото на другия и може да не разбира или да не се интересува от неговите чувства и нужди. В трудни моменти може да прояви безчувственост или да обвини другия за проблемите. Зад тази външна самоувереност често се крие уязвимост. Нарцисистът се страхува от провал, отхвърляне и несъвършенство. Неговата грандиозност е често защитен механизъм срещу тези вътрешни страхове. Той се нуждае да бъде възприеман като специален и съвършен, за да се чувства стойностен. Така че следващия път, когато срещнете някой, който сякаш притежава цялата светлина на прожекторите, опитайте се да погледнете отвъд бляскавата повърхност. Може да откриете човек, който отчаяно се нуждае от признание, за да запълни празнотата вътре в себе си. Разбирането на тази динамика може да ни помогне да се ориентираме по-добре в взаимоотношенията си с хора, които носят тази сложна черта на характера. Надявам се, че това видео ви е било полезно. Ако е така, моля, харесайте го и се абонирайте за канала ми, за да получавате известия за нови видеа. Споделете го и с приятелите си.